Hätte ich für eine Botschaft Zürich gesehen. По-добре така с ферибочето и после ще направим обиколката отгоре. Обаче виж как е стъпили. Това като катамаран ли се казваш на... Това струва парички обаче. Не струва парички. Уе, затворен ли ти? Да. Най-вероятно. Ти работиш, за да можеш да си вътре. Например, да имаш някакви... Аз не ужасявах всички неща да ги... По принцип да ги науча, но има си... Просто ти си по-добре представление си. Зависи и сега, примерно, мои неща ми ги... Колко беше на ден, ми ги плаща самата държава. Плаща, разбираш ли? Някаква работа. Между... Но за
Знаеш ли, аз съм се возил на Хари Потър, но гледам, нали, от Гърция до Брендизи до Италия. Okay. Но он е голям ферибот, он е огромен. Аз, има, аз в Гърция са насякъде между, между островите и с това са пътувам. А пък аз идвам до Венеция. До Венеция, до Венеция. Да. Още по пачка е някакъв. Едната посока. И да. Много ми добре. Сега ще бъде много добре. Ако се забитаме вътре, ресторант и работа всичко, каюти, ако искаш да е по-дълъг преход, нали да спиш. Машина за пари, много парички. Срещу затвора сега ще срещу нас. Сега ще видиш от тук как е. Там е много добре. Къде е това? Къде е? Еми точно до гарата. Чакай, аз сега... Където е гарата? Ще е до гарата? Ще видим. Съседе, аз само един път съм такова.